Днес, приятели, сме на лов за всичките останали мебели, които не успях да намеря в Икеа. Трябва ни масичка за хола и ни трябва шкафче за баня. Това сега съм пред някакъв магазин за мебели, не съм го виждала никога преди в живота си. Това място е абсолютно грамадно. Това е най-дизайнерския магазин за мебели, който съм виждала в живота си. Хора, не стига, че този магазин беше скандално скъп. Аз не си харесах нищо. Кай харесах си една много винтидж холна масичка. И познайте колко пари беше. 1400 лева. Не, върнете ме в Икеа, брат. Сега ще ходим към трети магазин и ще се молим там да има нещо. Оле, хора! Нямах парички за количката. И една много мила женица ми даде 1 левче. Тръгвам да й давам 2,50 и тя като не, моля ви. Искам да направя добрина днес. Много беше сладка, направо ми направи деня. Мерих си тази прекрасна зелена хавлиена кърпа и тези двете за банята, които ще мачват перфектно. Взех си закачалки и си взех това. Невероятно красиво, не можах да му устоя. Някой да ме изкара от този магазин. Харесах си мебели, отивам да ги получа от склада. Ще оставим количката с левчето вътре. Когато ви правят добро, връщайте го и вие. Прибрах се и веднага започнах да сглобявам холната масичка, която си купих, но тогава ме сполетя ужасна беда. Ами хора, объркали са ви тъпата масичка. Исках да е бялата, те са ви дали черния вариант. Щях да съм окей с черния вариант, щях да го преглътна, щях да го преживя, въпреки че бялата беше доста по-яка. Но на всичкото отгоре на тази масичка и липсват дупчиците, с които да завинтя плота отгоре и в момента е... Да. Сега говорих с кол-центъра и се оказа, че трябва да се разходя пак до магазина за този специфичен случай. Thanks for watching все пак и може да ме последвате за епизода с банята, където ще монтираме другите неща и ще се молим и там да няма проблеми. Бай!